Христо Ботев. Борба. Таки в неволи младост минува, кръвта се ядно в жили вълнува. Погледът мрачен, умът не види, добро ли, зло ли насреща иде. На душа лежат спомени тежки, злобна ги памет често повтаря. В гърдини любов ни капка вяра, нито надежда от сън мъртвешки да можеш свестен човек събуди. Свестните у нас читат за луди, глупецът вредом всеки почита. Богат е, казва, па го не пита колко е души изгорил живи, сироти колко той е ограбил и пред олтаря Бога измамил с молитви, с клетви, с думи лъжливи. И на обществен той е мъчител и поп, и в черква с вяра слугуват. Нему се кланя дибак учител, и с вестникари заедно мъдруват, че страх от Бога било начало на всяка мъдрост. Той е казало стадо от вълци в овчи кожи, камък основен, за да положи на лъжи святи, а ум човешки да скове навек в окови тежки. Соломон, той е тиран развратен, отдавна в рая не е да запратен. Със своите притчи между светците казале глупост между глупците, и нея светът и до днес повтаря. Бой се от Бога, почитай царя. Свещена глупост! Векове цели разум и съвест с нея се борят. Борци са в мъки, в неволи мрели, но кажи какво са могли да сторят. Светът привикнал хомот да влачи, тиранство и зло и до днес тачи. Тежка желязна ръка целува, лъжливи уста слуша с вяра. Мълчи, моли се, кога те бият, кожата да ти ударе звярат и кръвта да ти змии спият. На Бога само ти се надявай. Боже, помилуй, грешен съм аз. Думай, моли се и твърдо вярвай. Бог не наказва когото мрази. Тъй върви светът. Лъжа и робство на тая пуста земя царува, и като залог и срод потомство ден и нощ вечно тук преминува. В това царство кърваво, грешно, царство на подлост, разврат и сълзи, царство на скърби, зло безконечно. Кипи борбата и със стъпки бързи върви към своя свещени конец. Ще викнем ние хляб или свет.